Здравейте и добре дошли на тази вечершната ни среща, на която ще си говорим за финансовите и уелнес, здравните предизвикателства и как ти би могъл да бъдеш тази промяна чрез възможността за странична работа, допълнителни доходи или един сериозен бизнес. И така, започваме с здравните предизвикателства, които се случват днес. Забелязали ли сте, че дегенеративните заболявания до такава степен се влошават и толкова намаля възрастта и продължителността на живота? Все по-често се среща да отиват от света ни хубави хора, млади хора, рано си тръгват. Една от основните причини, и това е на световно ниво, има глобална статистика, която казва, че 88% от хората в света умират от болести. От болести. И това е нещо, което трябва да обърнем сериозно внимание, защото бихме искали да се погрижим както за себе си, така и за децата си, така и за поколения след тях. Затлъстяването е нещо, което превзе света като пандемия. Затлъстяването глобално, не само в Америка, това, което виждаме и по филмите, не само а, в Европа, в България. Забелязвали ли сте колко често се разминавате с хора, които изобщо не са в нормалната си форма? Много ми е мъчно и тъжно да виждам дечица буквално на месеци, на годинка, на две, с страшно затлъстяване. Това са заболявания и възпалителни процеси, изобщо страшни неща, които се случват а, всеки ден, не само в България, в цял свят. И тук искам да внеса малко положителна нотка. За всички, които за първи път ме виждат, да се представя, че аз съм Гергана Димитрова. Тази вечер имам честа и удоволствието да ви покажа малко повече как бихте могли да бъдете решението за всички тези кризи, през които преминава нашето поколение в момента. Включвам се от едно много прекрасно местенце от дома ни в уютния ни дом в село Пресово край Велико Търново. И искам да ви насърча да участвате с вашите емоции, всичко това, което виждате и ви харесва. Има емотикони, които може да използвате по-долу в менюто при вас. И също така в чата може да ни напишете откъде ни гледате в момента, в реално време. Ние излъчваме от България, но аз знам, че сме поканили приятели и хора са се включили и от различни краища на света. И така, всичко това звучи страшно и това е основната причина фабриките, големите компании, които произвеждат фармацевтичните продукти, бързото хранене и газираните напитки, именно те ни разболяват. И разбира се, бръсния въздух, връзните вече замърсени почви и целият този стрес от динамиката на ежедневието, това са основните причини. Къде се крие решението? Какво решение може да дадеш ти на света? Решението се крие в източника на живота. Храненето с семена е една нова категория в здравето, която сега дойде и в България, която вече е в 40 и няколко държави по цял свят. И малко по-късно ще чуете за тази възможност, как наистина може да дадете решение на хората, за които ви е грижа в тяхното хранене, в това да бъдат здрави, да поддържат живота си и да се грижат по най-добрия начин за себе си, чрез храненето с семена. Защо хранене с семена? Ето го и отговор. Семената са 20 до 30 пъти по-мощни от това, в което растат, в което се превръщат. Едно малко семенце, което сложиш в почвата, поливаш го, се превръща в едно огромно дърво, което години наред ражда и
дава тонове плодове. Каква мощ в едно малко семенце. Те са много потентни, съдържат изключително много стойност в себе си от хранителни вещества и елементи, от които се нуждаем всеки Божи ден. Така че това, което може да направите е да ползвате тези продукти, да ползвате това хранене с семена, да го включите към ежедневния си прием. И хранителните елементи, от които се нуждае вашата клетка, човешката клетка, най-малката градивна частица, ще получи мощно захранване. И оттам ще произведе много енергия. Rain International, позиционирани в Юта, са разработили и патентовали протокол, на базата на който произвеждат тези продукти, храненето с семена. И какво правят те? Използват студено пресоване, за да запазят качествата и хранителните вещества, съдържащи се в семенцето. Раздробяват на малки градивни частички семенцата, за да може да се усвоят от нашето тяло. Дори използват чиста вода, преработена с обратна осмоза за целия процес на производство на храните. Също така, а, ултравиолетово, ултравиолетова светлина, за да предпазят семената, ако някакви микроорганизми са се прикачили към тях. На база на това, Рейн изпраща продукти за тест в престижна лаборатория и тук може да видите резултати от изследването на SoulRed. Какви високи стойности, процентни стойности в баланс на нашата имунна система. Казвам баланс, защото не винаги имаме нужда просто от повишение на имунната система. Ние просто имаме нужда от здрава имунна система. Така че ако искате да имате добра и здрава имунна система, тези продукти могат да ви я осигурят. Също така се борят с възпалението в зародиш, още на клетъчно ниво. И кой не би искал да запази младостта? Кой не би искал да изпрати остаряването колкото се може по-назад? Все пак, не знам за вас, но аз планирам да живея до 120 години и планирам да запазя тази жизненост и енергия. И така, този симпатичен господин, който виждате тук на екрана, е доктор Даниелс Бекълс, който стои начело на този консултативен съвет винаги при ам, разработване на нови продукти. Той наблюдава съставките, формулирането. Винаги, когато е извън операционната, тъй като той е известен трансплантьор на сърце и бял дроб, винаги, когато е извън операционната, той застава пред хората, говори за храненето с семена и държи на това хората да се погрижат на време, да ползват добро хранене, за да не се налага никога да се срещат с него. Сещате се къде? В операционната. И така искам кратичко да минем през продуктите, които Рейн ни предоставя и да видите на база на какви семена, какви храни бихме могли да ползваме. Нашето семейство, ние имаме две прекрасни момчета на 8 и 13 години, нашето семейство използва на 100% цялата гама продукти на Рейн. Понякога ги редуваме, понякога няколко продукти едновременно, но това е един от любимите ни продукти и това е любимия продукт на нашите деца. Сол. Сол и SoulRed. Продукт, който се бори с възпалителните процеси. Дълбоко в клетката. Какво се случва, когато на време овладеете възпалението, преди да е станало късно, на време, организмът ви има много повече енергия. Това е първото нещо, което ще усетите още първия ден, когато опитате този превъзходен сол или SoulRed. Ще получите доза енергия, ще имате добър имунитет, ще подобрите кръвообращението и всичко това ще ви помогне да защитите тялото си от тези свободни радикали и да се погрижите за антиоксидантите. И така, в червената малина може да
използвате малко по-усилена грижа за кръвоносната ви система. Червеното винаги може да го свързвате с грижа за сърцето и кръвта си. Следващия продукт, който искам да ви покажа е Bend. Той се грижи много добре за нашите стави. Цялото ни тяло е съставено от ставички. Те ни позволяват да имаме тази свобода на движение, тази гъвкавост. Така че кой не би искал да има тази жизненост от детска възраст до дълбока старост. Но разбира се, всичко това трябва да окажем някакво въздействие, някаква качествена и стойностна храна. Така че тук в този продукт компанията е събрала семена от черен кимион, какъвто се съдържа във всяко едно гелообразно пакетче, което ще видите сега, бял трън, тиквено семе, ленено семе и този куркумин, който виждате жълтия. Освен това, Рейн е добавил глюкозамин и то не какъв да е, а вегански, с растителен происход. Така че всички тези продукти са на основата на растителен происход и са подходящи за вегани. Следващия продукт е това прекрасно пакетче с зелената тревичка, с пшеничната трева. Това е продукт, който ще изчисти, ще се погрижи да изнесе целият буклук от вашето тяло, откъдето ще получите още повече енергия. Най-добрата зелена формула, която обожавам. Тук вече имаме този бял трън, черен кимион отново, имаме и червена боровинка, имаме пшенична трева и спирулина. Цялостна грижа. И знаете ли, в едно такова малко пакетче, всеки Божи ден, взимайки едно такова малко саше от кор, приемате качество на храна, все едно сте изяли 9 порции плодове и зеленчуци за деня. И така продължавам към един от любимите ни продукти, на мен и моя съпруг, но и на децата, Beet. И това е най-добрата грижа за сърдечно-съдовата система. Дори в момента съм си направила. Beet се грижи за укрепването на кръвоносните ви съдове. Той спомага да се отпуснат, спомага да балансирате кръвното налягане и също така успоредно с сърдечно-съдовата система, която всъщност е една от най-важните системи, за които трябва да се погрижим, ако искаме наистина да живеем дълго и в добро здраве, тъй като се оказва така, че убиец номер едно в света са точно тези причини и заболявания с сърдечно-съдовата система. Така че чрез бит може да окажете най-добрата грижа. Вътре има червено цвекло, червена боровинка, черна боровинка, бамбук, еларгинин, много добър бустер за спортисти, за динамично ежедневие, за хората, които са физически натоварени. И също така може да се погрижите много добре за вашето мъжко и женско полово здраве. Здравето започва от червата е фраза, която много често хората се чудят за тези депресивни състояния, в които може човек да изпадне от стрес, от притеснения. Всичко това, скъпи приятели, идва от червата. Много е странно, но нашите черва реално се оказват вторият ни мозък. Така че винаги, когато се погрижим за червата, там е важно да достигнем до тази добра чревна микрофлора, за която ни трябват комбинация от пребиотици и пробиотици, каквито имаме в Пюр. И също така имаме тези добри бактерии, които ни помагат да създадем добър чревен микробиом. Препоръчвам горещо за деца. Има чудесен вкус. Това, което възрастните и мои клиенти споделят е, че получават много повече енергия. Виждате ли, просто се погрижват за червата, получават много повече енергия. Когато премахнем всички пречки, тялото просто произвежда повече енергия. И за дечицата, и бебенцата, които са родени чрез секцио, просто чрез пюр можем много бързо да наваксаме техният микробиом, от който се нуждаят и той отново да се появи в техният организъм. И да са здравички, да боледуват рядко и ако боледуват, да преминават бързо през каквото и да било. И стигаме до Renew, който премахва всички тези а, примеси, замърсявания, които получаваме от
средата, в която живеем. И Renew се грижи много добре за черния дроб и за бъбреците. Това са ключови органи, система от органи, за които е важно просто да подпомогнем техния процес. Да, много често съм чувала, даже наскоро чух за приятелка, която тя е слабичка като мен и казва, ти си, нали, един слаб човек, той всичко му е наред с черния дроб. Да, ма не, получава се пак затлъстяване на черния дроб. Просто това не е видимо, няма и симптоми, които да ви подскажат някаква болка. Това е орган, който не боли, няма такъв симптом. Но е важно да просто да му подпомагаме, да му е по-леко, да му е по-лесно, така че Реню, като приемаме вечер преди лягане, спомага за добрия процес на пречистване на черния дроб на бъбреците. Ако го вземете сутрин, ще изпълните деня си с много повече енергия. И така стигаме до храната за мозъка. В такъв свят живеем в момента, в днешно време, имаме крещяща нужда да дадем такава храна на мозъка си. Защо? Защото в този продукт, в тези две капсулки на ден, се съдържат семена, комбинация от семена, които са с неотропни вещества и помагат на мозъкът ни да направи тези естествени връзки, за да имаме по-добър фокус, концентрация, запаметяване. Така че за дечицата, които тръгват сутрин на градина и на училище, давайте по една капсулка и ще видите колко различни, пълни с енергия и спокойствие се връщат вкъщи. Взели нови знания и без този стрес. Нещо, което съм чувала много често, децата, малки деца, първи, втори клас или в детската градина, да се прибират с главоболие. Опа! Първи знак, че много бързо трябва да се погрижим за това детенце. На време. Също преди изпит или такова динамично ежедневие за хора, които работят на компютър, просто задължително и никой няма да забравяте къде си оставили ключовете. За входната врата или за колата. Или пък очилата. И така, това е форм, изцяло протеин от растителен происход, отново много подходящ за вегани, който ще ви помогне да скулптурирате вашето тяло. Също така може да създадете мускулната маса, от която имате нужда. И дори ако имате забързано ежедневие, може да заместите цяло хранене с едно пакетче форм. И най-добрият бустер на витамин D е това витамин D от семена, което ще задържа нивата, от които се нуждаете на витамин D във вашето тяло. Защо? Защото глобално се оказва, глобална статистика има, че световно, масово хората са с дефицит, огромен дефицит на витамин D. А витамин D участва в синтеза на много процеси в нашето тяло. Искате да запазите калция в костите си, ако искате да се погрижите за женските хормони, вътре има и витамин Е. Това е буквално като хормон. Ако искате да поддържате добра имунна система и да имате повече енергия, витамин D играе ключова роля във всичко това. Подходящо е за дечица, за бебенца, лесно се дава. Просто пръсваш в устенцето така леко и в устенцето. За хора, които живеят в страни или пък сега през зимата, когато е по-мрачно времето, задължително всеки ден впръсквания с витамин D. И също за хора, които работят в офис на закрито и рядко имат достъп до света навън, нали, да са сред природата. И така, всеки път, когато използвате продукт на Рейн, вие подкрепяте фундацията на Рейн, фундацията, която се казва Семена за промяна и помагате на хора да станат самостоятелни. Хора от всеки край на света, вие им помагате да станат все по-самостоятелни благодарение на тази фундация. Повече информация може да видите в интернет. Но няма по-хубаво нещо от това да се съюзим
Заедно сме силни, заедно можем повече. Един човек ще направи едно нещо, но заедно можем много повече. Така че колкото повече ставаме, толкова по-силни ставаме. И така, сега нека да поговорим и за финансовата част. Как може да бъдете решението, благодарение на тази странична работа, странични доходи с Рейн, да дадете решение на хората? Тази вечер много хора в цял свят ще си легнат с молитва за здраве физическо или за финансови разрешения. Вие може да бъдете човекът, който да помогне с решение за тях. И сега тук искам да дам думата на моят прекрасен съпруг, който ще ви покаже малко повече. Той е изключителен професионалист. Вече 15 години сме в тази индустрия. И за мен е изключителна чест, че тази вечер ще водим двамата, за да можете да ни видите като семейство и ви каним ви в това семейство и тази екипна общност, която изграждаме, ако бихте искали да окажете наистина положителното влияние, на което сте способни в целия свят. И така, довиждане от мен и заповядай, Мило. Ехо, ето ми и мен. Здравейте, приятели! Много се радвам, че ще бъдем заедно в тази прекрасна вечер. Малко ни остава още по-интересната част, поне за мен, от тази презентация. И така, един много интересен и любим мой слайд, който показва значимостта на Рейн. Виждате познати брандове тук на екрана. Всеки е чувал за Apple, напоследък Тесла доста нашумя. И редом до тях се намира и Рейн. Ще обърна малко повече внимание на този слайд. Защо? Защото тези два бранда, които са ви по-познати, може би, от Рейн, промениха живота на хората. Промениха начина, по който ние а, комуникираме, общуваме, придвижваме се. Когато преди 46 години беше създаден Apple, Стив Джобс имаше мечта да вкара компютърът в джоба на човека. Тогава хората не му вярваха, някои от тях му се присмиваха дори, но виждате какво става сега. Това е факт, това е бранд, който наистина промени технологиите и комуникациите и в момента Apple е милиардна компания. Тесла, ако не знаете, беше създадена преди около 20 на години, 2003 година, и тогава много хора гледаха с недоверие към така наречените електрически автомобили. Но с времето този бранд се наложи и в момента Тесла задава нови стандарти в транспортирането и в придвижването. Все повече и повече започнахме да срещаме по пътищата такива автомобили. И много големи автомобилни концерни започнаха да следват този бранд и да създават и те електрически автомобили. Помислете си за момент, ако вие имахте възможност преди 46 години да бъдете част от Apple. Ако вие имахте възможност преди 20 години да бъдете част от Тесла, по един или друг начин да се партнирате с тези компании, да имате дялов капитал от тези компании, още в самия зародиш, в самото начало, когато хората не вярваха, когато не бяха толкова познати за обществото, къде щяхте да бъдете сега? Имам една добра новина. Третият бранд, който виждате, Rain International, тук на слайда, не е случайно нареден до тези гиганти, защото Rain създава нов начин на хранене. Rain създава нов тренд, нова мода, нови параметри в здравословното хранене. И той ще окаже също толкова позитивно и огромно влияние върху човечеството, каквото до момента оказаха Apple и Tesla.
Но по-добрата новина е, че в момента вие имате възможност да бъдете част от Рейн. Малко по-късно ще разберете как. Сега, в началото, в предстартовия период за България, вие имате възможност да бъдете част от този бранд, който ще промени до голяма част човека и човешкото съществуване и човешките цивилизации. И така, това е начин ние да изградим мечтаният от нас живот. Със сигурност всеки от вас има цели и мечти, които се е поставил за реализация в собствения си живот. Това, което иска да постигне, това, което иска да остави след себе си. Не знам за вас, но аз през годините си уверих, че това не може да се постигне, ако си на заплата и ако разменяш традиционно времето си за пари. Ето защо Рейн е една такава възможност, която се нарежда след най-големите модни течения или най-модерните тенденции, които съществуват в момента. Младия човек не можем да го хванем и да го закотвим на работа от 8 до 5 на заплата. Това няма как да стане. Те искат да поработват почасово на различни места, където ще срещат различни хора, ще бъдат в различни екипи, дейността, която ще изпълняват, ще бъде различна и това ще носи разнообразие в техния живот и в начина, по който те ще печелят пари. Рейн именно обединява в себе си голяма част от тези нови тенденции, като например маркетинг в социалните мрежи. Нещо изключително актуално и популярно в днешно време. Рейн може да се разглежда и като страничен доход, странична работа. Нещо, което допреди 20-30 години така беше срамна дума. Сега това е модерно. Хората искат да имат такива разнообразни начини за печелене на пари. Рейн е в уелнес тенденцията. Уелнес тенденцията, която ни показа колко е важно ние да поемем отговорност за нашето здраве в изминалите години на пандемия. И все повече и повече хора се насочват към по-здравословният начин на живот. Абсолютно доминиране имаме там, чрез невероятните продукти, които чухте преди малко от Гери. И това те първо ще се налага и установява като стандарт. И разбира се, най-добрата част, най-хубавата част, че тук, изграждайки своят бизнес, ние можем да го направим единствено и само, ако помагаме на другите хора да израстват и да изграждат техният бизнес. Ето това е социалното предприемачество. Да помогнем на другите хора да успеят. С какво се характеризира този страничен бизнес? На първо място, ние избираме кога да работим. Коя част от денонощието? Различните поколения имат различна активност спрямо тези 24 часа от денонощието. Ако хората като мен са активни сутрин, рано или до обяд са най-активни, след обяд по-малко активни, вечер съвсем, то младите хора са най-активни вечерно време. Така че в зависимост от това на вас кога ви е най-удобно и се чувствате най-активни, вие може да избирате времето, в което да правите този бизнес. Вие може да избирате времето, което да отделяте за вашия страничен доход и за вашия бизнес. 2-3 часа на ден, 10-15 часа на седмица. Тук чрез Рейн имаме неограничен потенциал за нашите доходи. Защото на практика имаме неограничени възможности за изграждане на нашия екип. Тук ние можем да изберем хората, с които работим. Нещо, което е ключово в днешно време. Защо? Защото на по-късен етап със същите тези хора, с които си изберем да работим, ще обикаляме света на екзотични пътешествия. И ако вие сте от хората, които обичате да обикаляте света, каквато мечта имах аз, всъщност, а, тук е мястото.
Защото чрез ливарич предприемачеството, чрез този вид професия, вие ще имате възможност къде по работа, къде за удоволствие да посещавате различни дестинации с хората, с които ви е приятно. И ако книгата "Плажни пари" на някой им звучи смешно като заглавие, ето тук човек може да тества как всъщност написаното в нея работи на практика. Защо? Защото дали докато сме на плажа или на ски почивка, или дори докато спим, ние можем да получаваме доходи. Защо? Защото Рейн е позиционирана в повече от 45 държави, в 16 часови зони, което означава, че в момента, в който ние си лягаме, някъде в някоя друга часова зона, те първа започва деня и хората стават и се активират и започват да извършват дейностите, водещи до дъжд. Това ще го разберете на по-късен етап или питайте човекът, който ви е поканил какво означава. Така че тук буквално можем да печелим докато спим. И така, както вече споменах, това е основната концепция, заложена в ливъридж предприемачеството, в Рейн, основата на която е изградена Рейн като компания. Това е да помогнем на другите да постигнат успех. Само и тогава, единствено, ние също ще постигнем успех. Какво означава ливъридж? Това е една чуждица, една чужда дума, в основата на която стои лостът. Лостът, който Архимед използва преди повече от 200, 2300 години, когато каза, че дайте ми достатъчно дълъг лост и опорна точка и аз ще мога да повдигна света. Защо? Защото още тогава, хора, този човек е разбрал силата на умножението. Този човек е разбрал, затова е бил толкова уверен, като е казал това твърдение, което 2300 години по-късно всеки един от нас знае. Защото той е разбрал тогава силата на мултипликацията, силата на умножението. Защото сам по себе си човек има ограничени възможности, като физически възможности, умствени възможности и времеви възможности в рамките на тези 24 часа, които всеки един от нас разполага. Но когато впрегнем ливарич, когато впрегнем умножението на нашите усилия, единствено и само тогава обикновеният човек може да постигне необикновени резултати. И част от хората, които в момента виждате на екрана, са хора, едни от най-успелите, най-богатите хора на света, които са използвали точно тази система или това умножение на собствените си усилия. И Джеф Безос, собственикът на Амазон, и Джей Кей Роулинг, авторката на Хари Потър, и Опра Уинфри, и медийният магнат Кубан. Ако ви е любопитно, прочетете техните истории, да видите как са успели те. Защото ако вие не използвате ливарич, някой друг ще ви използва да бъдете част от неговият ливарич. И ето така едно бързо схематично обяснение. В нашата професия така се знае, че ако отделяме около 12-15 часа на седмица, това е достатъчно да изградим един стабилен страничен доход. Разбира се, някои от нас го възприемат и го правят като основна професия. Там естествено резултатите ще бъдат така по-значими. Но в общия случай, ако отделяме 15 часа на седмица, ние ще така извършим определено количество работа. Ще свършим определено количество работа, ще извършим някакъв труд за тези 15 часа седмица, ще имаме някакъв успех. Но представете си, че така вдъхновени и амбицирани от резултатите с продуктите, от работата на компенсационния план, вие споделяте на ваши приятели. И те също прегърнат тази идея. Двама души, като за начало. И те направят същото, което сте направили и вие. Отделили са 15 часа на седмица за собственият си бизнес. Да, обаче, погледнато във вашата организация е свършена работа като за 45 часа. Всеки един от тези трима души, включително и вие, сте отделили 15 часа, но като цяло в организацията е извършено дейност за 45 часа.
Ако продължим с дубликацията в дълбочина и тези ваши двама приятели направят същото и споделят на техни двама приятели, тогава общо за тази една седмица ще имаме активност или дейност, извършена за 105 часа, еквивалент на 105 часа. Ами ако това е по 10, ами като дойде време това да е по 100 или по 1000. Ето защо по-рано казахме, че тук ние имаме неограничени възможности от към изграждане на екип и съответно от към доход. Това така съвсем схематично показва начина, по който работи умножението на вашите усилия. Вие отново сте извършили дейност за 15 часа, но общо заради вас, заради това, което правите във вашата организация е свършена работа за 105 часа. Рен ни предлага 9 начина, по които да печелим. Аз няма да се спирам в подробности на тях. Имам и прекрасен инструмент, който ги обяснява. А също така може да попитате и човека, който ви е поканил за подробности. Но ще се фокусирам само на по-важните. На първо място, клиентските награди. Всеки един човек, който стане клиент на Рейн, има възможност да ползва продуктите веднага на по-ниската цена. Освен това, с времето, с пазаруването, отново и отново, на него му се натрупват отстъпки, които може да ползва за бъдещи покупки. Това са две основни предимства. Всички останали бонуси са валидни за хората, които станат сътрудници на Рейн. Аз ще се фокусирам върху някой от тях, като тук ще спомена, че тази компания ви плаща, т.е. по-скоро ви възнаграждава за това, че вие разпространявате тази идея сред хората. Тя ви възнаграждава заради това, че когато откриете или когато някой от тези хора, които чуят за Рейн, с блясък в очите дойдат при вас и ви попитат какво трябва да направя, искам и аз, и вие им помогнете, те да израснат, те да изградят своите собствени екипи, компанията отново ще ви се отблагодари и ще ви възнагради с друг вид бонус. Но нека да ви насоча вниманието към двата фонда, които Рейн така е формирала. Единият фонд се захранва от процент и половина от глобалните печалби, другият фонд от 1% от глобалните печалби. И двата фонда работят по сходен начин. Това го приемете като дялов капитал в компанията. Вие като сътрудник при израстване в ранговете, при достигане на определено ниво, вие започвате да получавате дял от тези фондове, от глобалният реализиран оборот. Ето защо на онзи слайд с 16 часа, 16 часови зони казахме, че вие може да печелите докато спите, защото дори да нямате екипи в съответните чужди държави, вие достигайки този ранг и получавайки процент от глобалния фонд, вие получавате процент от Италия, от Нигерия, от Испания, от Англия и от всичките от тези 45 държави, в които Рейн оперира в момента. Това ние го наричаме остатъчен доход. Доход, който не зависи пряко от вас, вашата свършена работа или от вашите усилия. Така че затова ви обръщам внимание, защото това е много ценно, хора. Много ценно е. За останалите бонуси и подробности около тях, отново ви напомням, попитайте в края на срещата човекът, който ви е поканил. Той ще ви даде повече подробности. И така дойде времето, в което няма да гледате само мен, разбира се, или Гери, дойде времето, в което ще поканим истински хора, които да разкажат своите истински истории, свързани било то с употребата на тези невероятни продукти или пък с компенсационния план, който е изградил Рейн. И така, ще дам думата първо на най-младото момиче в нашия екип и която е сред нас в момента. Това е Цвети от Стара Загора. Така че, Цвети, заповядай. Давам ти думата да споделиш твоята история. Благодаря, здравейте! Аз съм Цвици, съм от Стара Загора, но сега съм студент в София. От известно време обмислям как да изкарам основен доход, но не желая да започна държавна работа, понеже
имам нужда от свободното си време. Затова стартирах в Рейн, като за първата седмица аз качих 2 нива от кариерната стълбичка, а до края на втората бонусът ми беше близо 800 евро. Което за мен е истинска мотивация, че съм на правилното място и че системата наистина работи. Благодаря ви. Давам думата на прекрасната Таня. Здравейте, приятели! Аз съм Таня Петрова на 55 години, горда майка и щастлива баба. Преди в живота ми имах проблем, до толкова голям, че се наложи да напусна работата си. Откакто започнах да приемам клетъчна храна, тялото вече започна да се чувства като на 38 годишен човек. Повярвайте ми, пълна съм с енергия, жизнена съм, имам физическа стабилност. Щастлива съм, че си върнах моя пълноценен живот. Сега си ходя на работа, споделям тази невероятна промяна в моя живот с всеки човек, който иска да чуе, и този, който не знае, пак искам да ме чуе. Така аз с радост споделям голямата си промяна, защото аз съм 100% потребител на Рейн. Чувствам се горда от това и аз съм изцяло Рейн. Благодаря за вниманието, а сега давам думата на Павлинка. Добър вечер на всички. Аз съм Павлина Съпчева от Троян. 38 години работех на заплата, парите никога не ми стигаха. Всеки месец започвах от нулата. Обаче срещнах Рейн и всичко се промени. Работейки по 15 часа на седмица, аз имам един доход, който никога не съм мечтала. Посетила съм Дубай, Китай, 2 пъти в Италия, 1 път Турция. Имам време да си гледам внуците, защото аз сама си правя графика кога да работя и въобще живея живот мечта. Аз съм Павлина Съпчева и аз съм Рен. Метак ти си. Много ви благодаря, скъпи хора. Наистина невероятни истории. Няма нищо по-хубаво от това да чуваме подобни истории за променени животи. Било то в здравословен план, било то в финансов план, било то за постигане на желаният начин на живот. И така, за хората, които за първи път чуват за тази идея, за хората, които са още в началото и все още ги гризат някакви нотки на съмнения, все още нямат нужната увереност. Нека ви кажа, скъпи хора, това, за което може да бъдете абсолютно спокойни и което ще ви даде онази увереност, от която вие имате нужда, за да стигнете и невъзможното, е на първо място да имате подкрепа. Винаги е нужна подкрепа, защото сам човек няма как да постигне каквото и да било. Тук в Рейн ние видяхме, въпреки че имаме, бих казал, солиден стаж и опит в тази професия, но за първи път, наистина за първи път, ние усетихме невероятната подкрепа от корпоративният екип на компанията. За първи път от тези 15 години в професията. Чувстваш се, че можеш да покориш и най-високия връх, че можеш да постигнеш и най-смелата си мечта, защото всичко ти е осигурено. Каквото потърсиш, каквото е нужно, корпоративният екип, изграден от най-добрите професионалисти в съответната област, са насреща и са готови да решат всякакъв проблем и да ви помагат във вашия път. Наистина, това усещане е невероятно за подкрепата, която имаме. Човек в IT сферата, човек в логистиката, човек по маркетинг плана, човек по продуктите, видяхте доктор Бекълс по-рано. Невероятни хора, най-добрите в света, събрани в този отбор. Това е необходимо условие, едно от необходимите условия. Човек да избере компанията, в която ще стартира. Да види от какъв корпоративен екип е изградена. И освен, че тези хора
са невероятни професионалисти. Те са хора с морал и ценности. Те са добри хора. Те са почтени хора. И смея да го твърдя това, защото го видях още преди 6 месеца, когато за първи път срещнахме Рейн в Венеция и срещнахме част от тези хора, които виждате на екрана. Другото важно и необходимо условие е човек да изгради увереност в това, че ще успее да постигне собствените си мечти чрез Рейн, са хората с опит. Хора като Ранди Гейдж, хора като Ан Файнстин с 30-40 години опит в тази професия, изградили екипи от десетки и стотици хиляди хора на различни пазари, различни континенти, хора, които споделят своето ноу-хау и които ще бъдат ваши по-горни ментори, спонсори и така нататък. Безценно е това да ги имаме в нашия екип лидери от такъв калибър. И то да държим пряка връзка с тях, а не да ги виждаме само на годишните събития, нали, някъде там на сцената и после те си отиват в бекстейджа, хващат самолета и изчезват. Няма такова нещо. Тези хора са с нас, с вас, сред вас през цялото време, желаяки да ви помогнат по вашия път. Другото необходимо условие е да имаме изградена система. Защото както аз обичам, аз съм човек на реда и на алгоритмите, и на системите, както обичам да казвам, за да постигне човек какъвто и да било успех в каквато и да е сфера от професионалният или личният си живот, той трябва да има система, която да следва. Ние имаме изградена система от тези хора с опит, която да следваме, което правят нещата още по-лесни и подредени и което дава допълнителна увереност, че човек, без значение какъв му е бекграунда, следвайки тази система, стъпка по стъпка, върви към своят успех. Различни маркетингови материали, книжни, онлайн обучения, видеоматериали, които ни помагат да изграждаме своя бизнес. И така, скъпи приятели, две опции, два пътя, които може да изберете. Единият е да опитате продуктите, да усетите техният ефект, да бъдете лоялен клиент на компанията, да препоръчате след това тези продукти на вашите приятели. Казах ви какви предимства ще имате, ако бъдете клиент, но най-голямото предимство е, че ще бъдете здрави. Най-голямото предимство е, че ще остарявате здрави и жизнени и усмихнати. Втората посока, която може да изберете, е да изградите своят страничен доход чрез Rain, като в последствие аз съм сигурен, че като видите как работи системата, като видите доходите, които получавате, със сигурност, постепенно, вие ще се насочите и може би за някой от вас Rain ще се превърне в основна професия и в начина или системата, чрез която ще постигнат своят живот мечта. Така че втората ви опция е да станете сътрудник на Rain. И за да ви бъде още по-лесно при вземането на решение, Rain са подготвили 3 различни опции за присъединяване. В зависимост от това какви цели имате, какви амбиции, каква посока залагате в развитието си. Има лидерски пакет, който е най-добрият, с какъвто и ние сме стартирали. Има билдър пакет с друго количество продукти и разбира се, Personal Pack, който е най-малкият пакет с най-малко продукти. Но ако човек наистина иска да опита цялата гама продукти, аз ви казвам, че те са невероятни, чухте вече техните ползи по-рано днес, но и на вкус са толкова хубави, че няма да спрете да ги ползвате. Така че в зависимост от количеството продукти, които искате да стартирате, да опитате в началото, в зависимост от целите, които си поставяте, компанията ви е предложила тези 3 варианта, които вие да изберете, разбира се, чрез помощта и съветите на човекът, който ви е поканил. И така, времето е сега, но не само за вечеря. Времето е сега
да промените живота си, да поставите началото на нещо голямо и нещо велико. Помните ли първия слайд, с който започнах? Apple, Tesla, Rain. Сега вие имате уникалният шанс да станете сътрудници, да станете част от един бранд, който ще промени изцяло човечеството. Начина на хранене, който може да ви даде възможността и тя всъщност да е единствената във вашия живот, ако я грабнете, да постигнете вашият живот мечта. Затова, скъпи приятели, не оставяйте тази информация просто така тази вечер. Не бързайте да включите новините, а се обърнете към вашият приятел, който ви е поканил, към човекът, който го е грижа, защото той, след като ви е поканил на тази среща, него го е грижа за вас. Той иска да ви покаже една невероятна възможност, която дойде в България преди броени дни. Беше официалното предварително стартиране на Рейн България. И сега тече един много ключов прозорец от около 3 месеца, защото февруари, край на февруари месец ще бъде голямото откриване на Рейн за България. В тези ключови 2-3 месеца е времето, в което вие може да изградите първоначалната си организация, време в което вие може да се възползвате от тази преднина и да създадете една преднина във вашето развитие, защото като мине голямото откриване, много хора ще чуят за Рейн, много хора ще искат да се присъединят. Така че е много важно какви основи ще поставим сега в този период от 2-3 месеца. Затова попитайте, билетите вече са в продажба, питайте човекът, който ви е поканил, кога, как, на каква цена, къде ще бъде, той има тази информация. И още сега си запазете място на конференцията, на голямото откриване в края на февруари месец. Има време достатъчно, за да го планирате и да бъдете там. Аз съм Димитър Димитров, аз съм Рейн, обичам ви, благословени бъдете всички.